Добър ден! Това е поредният епизод на Inglourious Skins в рубриката Two Cunts, One Couch. Аз съм с Димитър Дринов, който е пак много кисел. Това става дринка. Заради вас. Да. Вие направо са божата кисел. Понеже няма се ти не представи, аз съм Бога Иванов, не че има значение. Днес си говорим за... Той няма нужда от представяне, той е издаван автор вече. Ако не е, скоро ще стане. Anyway. Един плък да направим. Anyway, кажи сега за какво ще си говорим днес. За The Void си говорим. За Fuckcraft, както ти обичаш да се казваш. Fuckcraft, The Void. За The Void, космицизъм. Mm-hmm. Чакаме отново да ни изнесеш поредната така занимателна лекция. Аз съм видях този път ти да ме отмениш. Не, ти си специалист по тия неща. Аз съм твоя подкрепа и сянка. Искаш да заставка и после да се разпространя. Добре. Айде, заставка. Бух. Добре, значи да, си говорим за The Void, обаче естествено, че трябва да си говорим за някакви други неща преди The Void, за да може какво? Да контекстуализираме. Любимото нещо на Бога. Да, така че хайде да започнем за космически ужас. Какво мога да кажеш? Нищо не мога да кажа. Бога е казал да се подготвя, не съм се подготвил. Това е твоя жар. Искам ти да започнеш, аз се включвам, но... Както видео всеки път... Чакай да ти дам думата. Не, наистина, започни ти, аз се включвам. Където сметна за добре. Добре. Значи всички си мислят, че космически ужас започва с... Космос, но не. Не, че започва с Лавкрафт. Ами той го популяризира все реално, пак. Той реално прави жанра това, което е, но всъщност космически ужас започва края на 19 век с Робърт Чеймбърс. Автор на един сборник, който се казва Краля в жълто. Не знам дали си го чувал. Пак реклама на книгите, които сме издавали, но нищо. Какво да направя сега? Какво да направя? Случва се. И всъщност в Краля в жълто имаш някакво разказ, особено един конкретен, който загатва тия мотиви, които по-късно Лавкрафт развива много. Лавкрафт се е повлиял от Чеймбърс, очевидно. И стигаме всъщност 20-те и 30-те години е момента, в който Лавкрафт твори най-активно и в годините, в които се появяват произведения, те са предимно разкази и новели, в които имаш космически ужас. Какво обаче е космически ужас? Можеш ли да обясниш? Мога да кажа само да... Нека да споменем това, че като абсолютно всичко, което се излиза като литература и кино, не е измислено в момент, в който ти си мислиш, а стъпва нещо преди това, общо взето като липсващото звено, което няма такова и не се очаква някакъв голям скок, но плавно такова продължение. Да, то е процес, винаги е процес. И Лавкрафт естествено се е вдъхновял от толкова много хора, не само от Чеймбърс и от По, но окей, той го прави по-популярно, общо взето съвременната форма от него. Космическия така ужас, общо взето под жанър на хорора. Не знам дали може да се дефинира конкретно, но така най-известното нещо, което се дава за пример, като се говори за космически ужас, е за... Сега ми идва на думата на английски insignificant, за незначителността на човека в пред лицето на Вселената, която съдържа тайни, които никога не могат да бъдат опознавани, изолирането ни и общо взето... Да, незначителността и също така преходността на човека в една супер равнодушна Вселена, която изобщо ни показа нас. Даже някои смятат, че нали, космицизма реално е някаква форма на депресивен атеизъм. Просто няма никакъв смисъл от всичко, всички ще умреме, ужасен е света, но не, и е непознаваем. Но не е нихилизъм. Не е нихилизъм, в никакъв случай не е нихилизъм. Даже то пак е някаква форма на философия, защото не само излиза извън литературата, разбира се. Форма на философия, но не е нихилизъм със сигурност. Мен това много ми хареса, като четох така подробности, че всъщност на нихилизма отрича смисъла, че няма никакъв смисъл, докато тук всичко има смисъл, но той е недостъпен за хората. Да, и може да има някакъв индивидуален и той е, който сам човек си го направи като смисъл. Това е смисъла и на космически ужас. Но въпреки, че Лавкрафт е ужасно influential guy, и въпреки, че елфа ни разсейва много активно. Да, на мен така ми бяга добре, че не говорих, защото сега ще тяга за това като там. Но мене, аз обаче май запомних, кой искам да кажа. Да, въпреки, че Лавкрафт е супер инфлуеншъл, нямаме кой знае колко филми по Лавкрафт, които наистина изпъкват, но има много изпъкващи филми, които не са официално по Лавкрафт, но се вдъхновяват от него. И за това мога също да се говори страшно, но ние по принцип ще говорим за The Void, но все пак мога да споменем няколко филма. Ти ми кажи, извън сценария, въобще има ли филм, който може да наречем космически ужас, ама в класическия смисъл на думата, който става за нещо? Тия филми са като за по филмите по игри, човек. Няма нищо. Всичко е компромисно. Обаче да не ми идва някой да ми каже, че Одисеята е космически ужас.
И от определена гледна точка, ако го погледнеш и го представиш и кажеш, да, ето разума, който не се интересува, той ни помага. В известен смисъл Одисеята на Кубрик има елементи от космически ужас. Но точно това е, това. Точно това е, че всъщност повече от тия филми, които стават за нещо, са филми, които инкорпорират и идеи, но не са непременно изцяло в жанра. Да. Има някакви изключения, между другото, които стават. Да. Джон Карпентър прави през 80-те години, започва да прави една негова така тематична трилогия, която се казва, мисля, апокалиптичната трилогия. Да. Тя започва с нещото, който е до някъде с елементи на Лъвкрафт, да. Но при следващите два филма от тази трилогия имаме наистина космически ужас. Едното нещо е Принца на мрака, който е с Алис Купър. И третия филм, който наистина е 100% Лъвкрафтов филм, това е In the Mouth of Madness, който не знам как е на български. Ми устата на безумието. Не, мисля, че беше Бездната на лудостта или нещо такова. Anyway, там сам Нил е последите на сам Нил е последите на един Лъвкрафтов автор. Да, има някаква влияние от Кинг, защото автор е много популярен, но реално цитатите, които се използват във филма, са от Лъвкрафт. И всичките сюжетни нишки накрая особено стигат точно до Лъвкрафтовата есенция. Аз първо, като го гледах този филм, четях повече Стивън Кинг. И като го гледах, ми приличаше много на Стивън Кинг. И Стивън Кинг доста често цитира Лъвкрафт като вдъхновение. И аз там започнах да го чета него. Има доста произведения на Кинг по влияние от Лъвкрафт. Разказа Крауд Чент е добър пример. Също така и Мъглата, новелата Мъглата, която и във филма това го има, също показва някакво нали, взаимодействие между хора и същества от някакво друго измерение, които между имат много Лъвкрафтови такива. Дизайн им е много Лъвкрафтов. Но да, факта, че повечето такива филми са с елементи на този поджанър, са изцяло в поджанър. Така, друго нещо. Друго нещо. И това е, че Ханс Руди Гигер всъщност е вдъхновен силно от Лъвкрафт, когато създава своя албум Некрономикон и картините вътре са силно повлияни от космическия ужас. Гигер инкорпорира много интересен елемент на тая биомеханика, която той използва в своя сюрреализъм. И това нещо всъщност се озовава в ръцете на Ридли Скот и реално повлиява за Пришелеца. Пришелеца до някъде е космически ужас, особено тия елементи, които са с инженерите, които те намират на планетата, която се казваше LV някой си номер. 426 е оригиналната, а тая нова от Прометей. Новата е друга, няма значение. 4-2. Та поинта е, че дори там мога да криеш космически ужас, защото Гигер е повлиян от Лъвкрафт, съответно Гигер повлиява на цялата Alien сага. А Некрономикона се среща в... Некрономикона се среща на много места. Хорър и филми. Най-известният Некрономикон, разбира се, в Evil Dead поредицата. Хора като Клайв Баркър са повлияни силно от Лъвкрафт и Баркър също вкарва космически ужас, особено в Hellraiser. Идваме. Тук е интересното нещо, че ако има причина някой ден да unfriend на Дринов, това ще е, че не, той всъщност май не е голям фен на Баркър. Не ми харесва Клайв Баркър. Никой не е съвършен Дринка. Глеса, аз оценявам неговото творчество, просто не ме кефи. Да използваме нашия си израз, който щяхме да използваме в бара, не ми го дига. Въобще по никакъв начин. Кам, да, интересни неща, като супер красива жена, която виждаш и кажеш, тая е много готина, по никакъв начин не ме вълнува, не усещам така движение на феромони и всякакви други неща, но човече, Hellraiser е малумен и новелката, и филма. Но аз това е моето мнение. Аз се напрягам тук лекичко. Да, нарочно го дразна, троля го малко повече, за да... Hellraiser, между другото, първо, той според мен е доста як за своето време, много също инфлуеншъл, устарява обаче лошо. Новелата е много приятна, но все пак е новела, не мога да съдиш като роман. Да. Той и Лъвкрафт има новели. Да, факт. Но интересно, че Баркър пише повечето си по-стари неща, които са Лъвкрафтови в много ранна възраст, но ги пише според мен с страшно интересни идеи. Освен това той комбинира стил с сюжет и разбира се страшно много символика. Това ме съсифа, значи никакъв стил няма. Има доста богата обща култура. Но ние ще отклоним ужасно от темата. Между другото, смяташ ли, че има някаква връзка между космическия ужас и боди хорора на Дейвид Кроненбърг, да кажем? Един филм като The Brood. Е луд ли си? То The Void си е боди хорор. Именно, да. От всякъде. Аз това иска да го прибутаме към The Void всъщност, защото всичките неща, които изредихме, ги има в The Void. Окей, да. Без изключение. Добре. Да. Какво искаш да кажеш? Да продължавам за боди хорора. Този елемент, който ми е един така от любимите на мен поджанрове на киното и Кроненбърг ми е един от най-любимите режисьори. Бих казал, че е изключително близка така връзката, защото в голяма част една от така тропите, доколкото си спомням на космическия ужас е, че винаги имаме един човек, който претърпява някаква метаморфоза обикновено към
някакъв изрод. Тук също го виждаме в дъбовите, в образа на доктора. Тъй, че да, аз смятам, че, но не във всичките си измерения. Да кажем, че District 9 сами хрумва. Той си е класически body folk horror, някакъв sci-fi. Не е близко, въпреки че имаш изглъземни такива. Така е, да. Но да, абсолютно, абсолютно това е. Тая връзка съществува. Добре, да право да стигнем да си говорим за Void, един филм на... Тя им нали ще каже правилни имената на режисьорите. Стивън Костнански и... Те не са сложни. Стивън Костнански е първият, как се казва вторият? Не забравихме името, записал съм се. Аз съм си го записал. Ти си по години... Джереми Гилеспи, никой не ги знае. Има си шибан на IMDb да се проверя. Това не е важно, това не е важно. Филмът е канадски и е абсолютно независим. Той е всъщност независим филм. Той е спонсориран чрез онлайн, нали, някакви спонсорства, фенове са давали пари, за да мога бъде реализиран. В крайна сметка е направен точно съгласно този пич, който те имат, за да могат да продадат идеята си. И това, което видяхме по трейлери, това, което видяхме като концептуални рисунки и неща, всичко това нещо го има във филма. Той не изневерява на обещанието, което те отправиха от самото начало, да направят един олдскул хорър филм с боди хорър елементи, разбира се, и лъвкрафт елементи, в традицията на основно на нещото. Практика, макар че нещото е science fiction, докато този има доста такива метафизични идеи. Лошо няма, нали, за филма са файн. Бяхме позапалени от Stranger Things, там има любопитна връзка, която ще коментираме. Така запали интереса ни и глада ни за тези филми, които помним от детството. И сега забравих. Аз се седих, какво искаш да кажеш обаче. Кажи ми какво казах. Аз че, го казах че това е един от многото филми, които са throwback към 80-те. Да. И това продължава тая наскоро пробудила се традиция, защото просто хора от 80-те сега са пораснали и снимат така филми. Все едно ние да снимаме нещо. Да. Очакваме много, без да чакаме изненади извън това, което е филм в жанра си. И без да гони някакви първокласни B-movie такива филми като Нещото, Пришелеца и Тъна. Не съм очаквал такова нещо. Получих общо взето това, което очаквах, но, както казах в началото, филма не успя да ми дигне, също както и Клави Баркър не успява. Да, ако този филм се беше появил 80-те, сега ще да бъде ебати класиката, ще да е, да. И ще да е един от 10. До някъде, да, до някъде това е проблема на филма, че се появява много късно. То това има и плюса, защото се появява нещо, което отдавна па не сме гледали. И той пада в този парадокс. На мене ми хареса, но също не съм супер възхитен. Смятам, че давам положителна оценка със сигурност, без да съм вау. Да. Но защото беше и това, което очаквахме в трейлерите. Имаше някакви неща вътре, които много исках да ги видя и те се случиха, което за мен беше много важно. Ние всъщност с тебе си говорихме май предварително за това какво не работи в филма толкова и кое е по-окей. Да. Имаме проблеми до някъде с монтажа. Да, монтажа според мен е едно от най-лошите неща в филма и не е така конкретно цялостния поток на разказа, на определени моменти, особено когато нападат някои от съществата, където е чисто технически направено така, че да... Аз смятам, че в случая технически не е драматургически така похват, който познаваме от Хичкок, Челюсти и Пришелеца, нали, да скриеш най-лошото. Не смятам, че тук навсякъде е така идея. Смятам, че е чисто технологично наложено заради практичните ефекти, тези ефектите пред камерата, които се правят. И ритъм изглежда ужасен, има секунди задържане на кадри, не се, според мен, не се ориентира много така в географията на мизансцена на сцените, не е построен много хубаво. Поне беше на първо гледане, сега може да си го въобразявам. Не, като гледах, не си го въобразяваш. Накъсно не го виждам, идва изведнъж от ляво, трети герой ми се появява, който не съм го видял в общ план, изчезват кофти. Не знам, подразни ме това нещо, чисто така, технически ме подразни, като го гледах. Това беше всъщност за мен голям проблем, защото този филм идеята му е да покаже тези неща всъщност. Част от чара на боди хорора и от чара на тия олдскул филми, че всъщност те показват практическите ефекти. Нещо като го гледаш сега, ти виждаш фокус върху гадините и върху трансформациите, докато този фокус го нямаш изобщо. Бяха се опитали да го скрият, аз не съм сигурен дали технически нефелен или по-скоро това е някакво решение съзнателно. И човек. Но на моменти ме дразнеше много, защото исках малко повече фокус и акцент върху тия неща, които всъщност се случват. Но това не ми беше кой знае колко постоянен проблем. Той се случва на 2-3 места явно, но в другите места по-скоро е окей, работи. Я кажи, това не го усети. Имаш ли друг проблем, нещо така с елементите? Значи,
Бях чел, почти никакви ревюта не бях чел преди филма, всъщност единство, което бях чел е някакво оплакване от страна на някои критици, че героите не били достатъчно развити, което за мен беше малко странно изказване при слова, че гледаме боди хорор филм за мутиращи хора и някакви измерения и прочие, нали? Аз не казвам, че тия персонажи не са развити изобщо, според мен даже някои от тях имаха доста яка мотивация и те бяха важни. Всички имаха една голяма мотивация, което беше. Точно така. И тази мотивация беше важна за основното послание на филма, тъй като филма работи с изкривяване на реалността, нали, с адски много метафизика и, разбира се, с космически ужас, за който говорихме. И всъщност основното зло във филма, този доктор Пауъл, който, нали, беше опитал да пребори смъртта след смъртта на дъщеря си, което пък беше неговата мотивация, той се опитваше през цялото време да манипулира съвестта на героите всъщност. И се опитваше по някакъв начин да ги потикне, нали, към греха и към грехопадението. И ги потиква на базата на тяхни такива... На тяхната биография. Да, и която беше свързана с загуба на дете, именно, да, по някакъв именно, начин. Да. И за тяхната вина. В смисъл, той работи много така силно върху, да, върху вината им. Мисля, че ако беше български филм, щях да кажа, да, е, това е проблема на български филм. Можеше малко по-завуалирано да бъде представено това, този момент с загубата на децата, а то беше така in your face 8, 10, 15 пъти повторено да го разбереш. Има сцени и гледа обувчици, детски, е такива. Добре, we get it, още на втория път сме го схванали, гледали сме филми. Може да бъде малко... Между другото, той малко така на Исус говори. Повечето хора не ги забелязват. Абе, кои са тия повечето хора? Някакви от Ингурец към стопани, дето пак е гледал и не е разбрал, ти трябва да му обясняш, че о, да бе, да, ама, окей. Okay, за мен беше обвис, че това е и посланието на филма и манипулацията на злото във филма, именно, нали, да се гаври с съвестта и с вината на хората и съответно чрез тях то да ги потихва към The Void. А също така, ме ми допадна и друго свързано с героите. Те бяха точно този класически модел от нощта на живите мъртви. Малка група хора, които са много противоречиви, много различни един от друг, които са принудени от някакви обстоятелства да се барикадират на едно място. Които обожаваме ние такива филми, да. И реално, нали, цялата заплаха е, че те всъщност рухват отвътре. Нали. Това е много готин момент, който имаше между другото и в Мъглата на Стивен Кинг. Да, това си е супер, то си е задължително за жанра. Нямам претенции. Схематични, ясни са ти героите, напълно е ясно, но все пак за мен работи. Технически аз те питах, в началото много ме дразнеше операторското майсторство. Нека да го кажа така. Осветлението ми беше ефтино. Все едно гледах Догма филм, първата половина, въобще ми куцаше Production Values на Валио продукцията в първата половина на филма. Ми беше, да, тоя филм е ефтин и е спонсориран от интернет маняци като нас. Много ме дразише. Във втората половина започна да ми работи малко повече, макар че там вече художественото осветление в тия червените насякъде. Въобще, като се появяха, не съм сигурен, аз го определям като някакви такива реалности, сложени от доктора или whatever, или решени в някакви цветове. Тогава малко повече ми заработи, по-скъпо ми изглеждаше, но пък от друга страна, като че ли прекалено много за мен използваше такива похвати. На мен не ми беше особен проблем с това, всъщност, ако съм честен. Даже от самото начало адски много си скефих, че нямаш почти никъде CGI. Осезаем. Единствен CGI, може би, но няма как да нямаш към края малко CGI. Но той е блускрин. Но пак имаш там някакви компютърни неща. През 99% на времето всичко ти се случва там на място и усещаш тая физическа реалност, което е много важно. Особено пък за филм, който се опитва, нали, както казахме, да манипулира реалността на героите. И мисля, че бяха успяли в тази манипулацията. Беше готино, като им тази, като издаваше насоки къде да ходят долу. Да. Беше показано въобще с виденията му с стълбищата, с цялата... Да, тях... Това беше, според мен, беше приятно за жанра. С автомобила видяхме тези отстрани поклонниците на доктора с триъгълниците. Не знам, подготвили си се да говориш за символики. Аз не съм много. Той триъгълник, че е ясен. Но тези ми бяха крипи по някакъв начин. Те бяха много готино направени, много готино решени, защото бяха супер пестеливи от към дизайн. Просто някакви куклосклани окултни. Тройката всъщност е много важен символ и пирамидата. Съответно, имаше библейски препратки, разбира се, и имаш, няма как да някъде не следи за тъпите илюминати.
в които някакви тъпи хора вярват. Но за филма това работи. В смисъл, за филма това е супер. И те създаваха някаква семиотика с това. В смисъл, ти можеш постоянно да го видиш и то да ти даде някакви сигнали. И като отвори накрая портала, ако някой не е гледал. Да. Ясно, ще спомнеме. Да, ние стигаме до финала. Финала беше много як според мен. Макар че друго ревю, на което бях попаднал, че всъщност финала бил ръшнат. Според мен финал беше супер логичен и смислен. Втората половина ми оправи филма. На мен също втората половина повече ми хареса. И исках нещо да кажа, някъде си го бях написал. Някой от героите нещо, което да ти е интересно или да ти е забавно и странно, има ли? Както ми го казваш... Имам нещо предвид. С Елфчето си говорихме преди ефир, че всъщност главният актьор Шерифа малко прилича на Джеси от Breaking Bad. На мене ми приличаше на Майло Вентимил. Аз му през цялото време викаха, той е Майло Вентимил, Лона Би. Малко приличаше. Мен приличаше на Джеси от Breaking Bad. Зле беше това момче, сори. Не, ставаше бе, човек. Ставаше. Знаеш кой беше зле? Дядото на бременната мацка. Той беше супер дървен актьор. Той имаше три... Копът е да слежи постара за тия 3 минути. Само се върна на Шерифа. Шерифа прилича на Рон Пол. На мен ми прилича на Рон Пол. И викам, чай сега вие мол са роднини. Проверявам в IMDb и виждам всъщност актьора се казва Рон Пол. Да, видях му. What да, the fuck? Да. Супер уйерт ми се стори. Ама няма да роднинска. Не, няма със сигурност. Друго важно нещо с препратките, които са... Те ясно, че имаш обвис препратки, обаче докато гледах The Void през цялото време си се надявах той да свърши като един филм, който аз много харесвам. Също с любимия ми филм на Лучо Фулчи е The Beyond, който за мен е един от най-любимите ми хорор филми ever. Който очевидно е B-movie, но с страшно интересна така опоетизирана бруталност вътре и с много яка символика, отново много окултен, макар да се води наполовина зомби филм, той по-скоро е космически ужас. И през цялото време, докато гледах The Void, си казваха, бе, те трябва да отидат там, където отидоха героите в The Beyond. Трябва да има някакъв подобен финал. И когато всъщност накрая стигаме до кулминацията на филма, аз бях вече почти сигурен, че точно това ще се случи. И всъщност финала на The Void е почти идентично цитиране на Лучо Фулчи на The Beyond, когато те са вече в отвъдното. И за мен беше много добре, работеше супер в странната сюрреалистична логика на филма. Да, и смятам, че като идеята на жанра, е това, че не познаваемо това нещо познаваме. Ти отиваш от другата страна и се изправяш пред това нещо и пак е някаква енигма, пак не знаеш какво е. Някакво... Тъй, че на мен ми се връзва с жанра, поклон към тази класика, която ти спомена. Не знам как някой може да не му харесва. Да, искам да кажа една малка тривия, която разбира се, никому не е нужна. В първия Spider-Man на Сам Рейми има кадър от The Beyond, който е буквално 2-3 фрейма. И Сам Рейми е също режисирал, как споменахме, Злите мъртви, така че виж, има някакъв подтекст, може би се опитва да ни кажат нещо. Да. Спайдърмен е Ктулу, или как се произнася? Как се произнася? Еми, то май няма такова. Няма. Аз на български си го казвам. Поставя, доколкото знам, той каза, че също като това непознаваемо и това име е непроизносимо. Те, че мога си го викам и Сюзан. Доктор Пауъл беше сам Нил в Смъртоносен хоризонт. Да. През цялото време си мислих за този филм и е това според мен е космически ужас. 100%. Не е пишелец. Да. Черна дупка, другото измерение... И много важен елемент за това, че ти губиш разсъдъка си. Абсолютно верно. Това е много важен елемент. И имаш и self-mutilation елемента при сам Нил, което го имаше също и при The Void. Но ти искаш да кажеш по някое време в началото за Stranger Things, защото той също има елементи на Lovecraft. За Stranger Things най-очевидното е The Other Side. Mm-hmm. Нали? Как скажеш? The Upside Down? Mm-hmm. The Upside Down, скоро. Ти си го припомни, аз не съм го гледал. Еми това е от другата страна, това е The Beyond, това е космическия ужас, което между другото много важен елемент при Lovecraft е, че сблъсъка с тези същества никога не е някаква религиозна основа, а някаква така научна дейност, общо взето. И в Stranger Things беше по този начин. Те правиха някакви експерименти и благодарение на тези експерименти по някакъв начин преминах отвъд и докараха това същество. Нищо, че са на psychic. Да, нали? Ясно. Да. Не, просто... Идеята е, че естествено, че не е строго научно, ми е така псевдонаучно и това е принципа на научния принцип, а не на божественото. Седих се за един филм на Стюарт Гордън, който се казва From Beyond, който си е по-хубав крафт изцяло, където също имаш комуникация с същества
от отвъдното, които идват в нашия свят. Той е така по-ефтин Джос филм, нали, като качество не мога да сравняваме с Stranger Things, очевидно, но е интересен поглед към този жанр, така че ако някой не го гледа, може да си го припомни, или, т.е. да си го припомни да го гледа или да си го припомни, ако го гледа отдавна. Там играе Джефри Комс, ако се не лъжа, се каже Топич, който се появяваше и в Реаниматор. Така, Реаниматор че... също е... Реаниматор... Лъвкрафтов. Е Лъвкрафтов, не... но не е в жанра толкова, да. Комедия. More or less. Да. Добре, да се ориентираме към приключване, защото аз се отекчих от себе си. Не знам за вас. Значи, накратко, ако трябва да казвам, харесва ми, че филма все пак беше динамичен. Имаше атмосфера със сигурност. Персонажите бяха окейш и със сигурност такива филми трябва да съществуват. Не е нужно да се появят всяка година по 5 такива, но този тип жанр и този тип производство на филми, които са много независими и са изцяло в услуга на приемите на случая на космически ужас, според мен са необходими. И смятам, че сега покрай интернет платформите, които могат чрез donations да се спонсорират филми, чрез Netflix, такива неща могат да съществуват в една малко по-независима форма, когато, нали, корпоративните блокбастери просто не позволяват пазар за тия филми. Освен това, като се произвеждат много в един момент, ще видим и наистина качествено произведение. Да, да. Трябва да се правят. Да. Най-накрая студиото ще го подкрепи, ще бъде високо. Защото този филм, ако беше студиен и бяха им дали 2-3 милиона отгоре, според мен щеше да е... Чук. Благодаря, че ни издържахте. Подкрепяйте ни с лайк, донейшъни. На YouTube видеото, във Facebook, четете Операция Кино и заповядайте с нас следващия път с едно страхотно предаване сме ви подготвили. Ага, Йов ще води. Каквото той каза. Чао!